Отбора Пловдивски, които са символи на този град, заедно с моят отбор Марица и Спартак, да имат възможността да играят в едно ново съоръжение. И мисля, че това е момента да направим и двата пловдивски отбора, които играят в професионалния футбол, да играят на едно съоръжение, каквото е новия стадион в Пловдив. Преди няколко дни имах възможността да бъда с испански инвеститори, които веднага поеха този ангажимент да направят този нов стадион, това ново съоръжение. И аз се надявам, че заедно с помощта на всички хора, които мислят за спорта, заедно с господин Борисов, заедно с министъра на спорта, заедно с господин Пен Алиев и всички хора в Пловдив, които мислят за футбола и за спорта, че това е момента, който Пловдив трябва да има това съоръжение. Аз съм уверен, че това, което съм поел като ангажимент, ще го изпълнал. Тук нататък остава само да ми изкарате документите, за да може испанския инвеститор да има по-точна информация, по-точни данни, какво трябва да се направи на този стадион.